Аз знам едно. Всичко, което правиш, всякакви действия, които предприемаш, са твое решение. За кой ще идеш да гласуваш? Как ще разсъждаваш по тая тема или по оная? Това никой не ти го набива в главата. Източници на информация има много. Въпрос е твоя анализ на събитията и твоето решение как ще постъпиш. Затова няма виновен е този, виновен е онзи, виновен ми е парламента, виновен ми е правителството, виновен ми е айде кой си, който ми е мил колата. Или неусмихнатата продавачка в магазина. Ние сме си виновни да живееме в това, в което живееме в момента. Аз не виждам толкова ядосани хора. Площада обаче излезе. Ами, знаеш ли? Той викна. Площада излезе и викна. И къде е площада сега? Ако площада е бесен на живота си, на начина по който съществува, живее, начина по който се случват нещата в тая държава, първо, че няма да излезат 5000